И един разговор, който със сигурност много хора очакват. Тук е строителният предприемач Александър Ваклин, който подаде сигнала срещу арестуваната бивша кметица на Младост Десислава Иванчева. Здравейте. Добър вечер. Много кратичко, въпреки че сте отговаряли до сега на този въпрос, но как разбрахте, че за строежа ви в Младост се иска подкуп? Когато подадете документи за една преписка и стигне до районната администрация, където районната администрация има единствено куриерска служба, задача, куриерска роля да изпрати писмото на главния архитект до заинтересованите лица и има законово определен срок за 2 седмици, а пък почакате 8-10 месеца и през целият този период ви се обясняват нелепи неща, като това, че преписката ви е загубена. Когато пожелаете да я възстановите, изведнъж тя се намира, после отива от един отдел в друг отдел, при положение, че администрацията няма разрешителен режим, а има само един куриерски режим. Ви става ясно, че не става въпрос за некадърност, а за нещо друго? Аз през цялото време се надявах, че става въпрос за некадърност. Тъй като, както вие и вашите зрители са видяли, след ареста на госпожа Иванчева, се оказа, че 1100 преписки се разхождат из нейния апартамент, апартамента на заместник кметицата и по неведоми места. До вас, между другото, достигали ли са слухове, че това е честа практика в районната администрация на Младост? Други колеги, вие чували ли сте, че също им е искано я дарение, я нещо друго? Не директно, но с намеци в последните месеци преди ареста. В процеса на... В крайните месеци преди ареста се носиха такива слухове. Mm-hmm. Пролетта на 2018. А за какви суми? Не мога да кажа от името на хора, които... Може, не мога да ви кажа за какви суми. Добре, сега, тази седмица вие дадохте едно интервю, но непосредствено след него се появиха нови така скриптирани разговори. Да започнем между вас, Дил Геров, който е посредника, Десислава Иванчева и Биляна Петрова, кметица и замкметица, бивши на Младост. Да започнем от там. Автентични ли са тези записи, естествено тези, в които участвате вие? В обхвата на записите, които аз участвам, мога да кажа, че те са напълно автентични. Така че на разговорите, които са изнесени и в които аз участвам, бих казал, че точно пресъздават. Тогава да ми разтълкувате какво значи 15 за това, 10 за другите. След като първоначално поискаха 20 евро на квадратен метър върху РЗП-то на всичките мои проекти. Разгърната застроена площ. Да, разгърната застроена площ на всички проекти. Сумата доста набъбна. И посредника води преговори с кметицата и замкметицата по неговите думи. Както искам да кажа, аз единственото, което мога да удостоверя, е това, което е, където аз съм участвал. Uh-huh. По неговите думи води няколко седмични преговори с тях за намаляване на сумата и стигнаха до... Беше ми пресъздадено, че са стигнали до... Договорка 15 евро за първата фаза на квадратен метър РЗП и 10 евро за последващите. Да ни кажете тогава какво означава 3 по 75? Общо взето това е малко като игра на Санта Седа, но 3 по 75 как да се го преведем? За съжаление, значи 3 по 75 хиляди евро за първата фаза. 75 хиляди евро за да изпълнат куриерската си задача да изпратят заповедта на главния архитект за влизане в сила на ПУП и РУП до мен. Това е чисто куриерска задача. Вторите 75 за изпълнение на районната администрация на чисто куриерската им задача да изпратят разрешителното за строеж, което е в прерогатива на Столична община, не на районния кмет. Районния кмет само го съобщава пак на заинтересованото лице. Там тогава са 75 хиляди. И третите 75 хиляди ги поискаха при разрешение за ползване, където районната администрация присъства в комисията. Но тъй като имаше случаи, в които районна администрация Младост не назначаваше комисия в продължение на
8 месеца, не назначаваше комисия, не изпращаше свой представител на приемателна комисия 8 месеца за вкарването в експлоатация на обект на ЧЕС, който захранва жилищна сграда. То разбирате, че те знаят, че са важен фактор. Добре, сега, вие изпращате SMS-и на данните на имотите, в които искате разрешително за строеж, нали така? Точно така. Колко имота са те? 4 имота. На Дилгеров ли ги изпращате? Човека, на Дилгеров който е посреден. Ги изпратих, да. След това, знаете ли дали те са придвижени до Десислава Иванчева и Биляна Петрова? Той пред мен ги изпрати на телефона на заместник кметицата или кметицата, не съм сигурен. Но пред мен ги изпрати. След това се уговаряте да се видите в общината. Точно така. Посредникът ми каза, че информираме, че кметицата е много изнервена и желая бързо да се приключи казуса. Повикаме на съответно място, в което ме половин час преди срещата, на което ме инструктира какво ще се говори на самата среща. Това е част от нещата, които изтекоха в пресата. Първоначалната ни оговорка беше и той да дойде, но той в последствие се отказа. Трябваше аз да отида сам, той да ме изчака в кафе непосредствено до общината. И след срещата да му предам парите, за да може той да ги предаде надлежно нататък. През цялото това време, докато общувате с Дилгеров, вие останахте ли с впечатление, че той работи за себе си, а не е посредник между вас и Десислава Иванчева? Да ви кажа честно, доста дълго време се надявах това да е така. Надявах се, че забавянето и протакването на цялата работа на общината е просто от лоша некомпетентност, от лоша организация, от липса на кадри. Надявах се, че в крайна сметка нещата ще тръгнат с даже и с уговорки за неспазване на сроковете, но поне ще тръгнат нормално, но за съжаление се оказа, че идеята е била съвсем различна. Вие отивате с 70 000 евро на тази среща в общината. Точно така. Там вече е ясно аз какво се е случило, вие не ги давате там. Ами такава ми беше инструкцията да ги дам след срещата. Какво се случва обаче след тази среща? След тази среща, която продължи около 4 часа, т.е. аз чаках 2 часа пред кабинета. Един... Само да уточним и за зрителите. Това се пада на 13 април, 4 дни преди ареста на Десислава Иванчева. В петък, да, в петък 13 така? Април. Бях петък 13. Да, петък 13, нелепо. Бях повикан на 4.30 на 5. Не си спомням точния час в сградата на общината. В момента, в който пристигнах там, настана лека суматоха. Аз пристигнах пред кабинета на кмета, като очаквах, че щом съм на време, ще бъда приет. Настана суматоха. Чух при влизането секретарката обясни на кметицата, че това съм аз. Оставиха ме да чакам около 2 часа пред кабинета. Общината се изпразни, разбира се, след 5.30 вече нямаше никой в общината. Аз чаках до към мисля 7. Към 7 часа един господин, аз го обясних и в предишния интервю, един господин, който се представи като отговарящ за сигурността. За даренията, да. Не. А за сигурността, не. Това така, е тяхната да. Версия. Човекът се представи като отговарящ за сигурността, а не за даренията. Mm-hmm. За даренията ми беше посочен господин Клисурски, не си спомням, който е замкмет. Той трябваше да организира финансовото дарение. Пак повтарям, никога те не са искали, никога не е искано аз да изграда детска площадка. Аз нямам нищо против, ние изграждаме на всеки наш обект. Никога от вас не е искано да изградите детска площадка? Беше поискано да дам пари по сметка посочена ушким с цел детска площадка. Но това е вече друга тема, която може да се направи едно журналистическо проучване, да се види всичките тези пари, които са дарени, в кавички, към район Младост, как са похарчени за този период. Добре, след провалянето на даването на тези 70 000 евро до вас, достигнаха ли сигнали, че кметицата иска да получи тези пари, които вие сте носили в общината, но не сте ги дали? Да,
След срещата аз се обадих на посредника. Дилгеров. Той си беше тръгнал, тъй като срещата се проточи непредвидено дълго. И аз нямаше как да му ги предам на момента. Разбрахме се да се чуем по-късно, когато той установи, когато той се разбере с кметицата къде и кога да ги предаде. Той поиска да му ги предам в петък вечерта, доста късно, да ги занеса до тях. Но аз прецених, че е прекалено, както вие казахте, притесних се да не просто да не му ги дам на него и те никога да не стигнат. И въобще да е една измама. И затова отложихме. Аз не поисках да му ги дам в петък вечер. Той в понеделник по обяд ми се обади и ми обясни, че кметицата е много изнервена, че нищо няма да пусне, защото на самата среща кметицата ми въртеше моята преписка по много интересен начин, като волан на автомобил, така през цялото време. И каза, че я пуска. В понеделник той ми се обади и каза, че тя е много изнервена, няма да пусне нищо, докато не си получи парите, така че трябваше да ги предадем в понеделник, 16-ти мисля, че се падаше. Но те успяха да си уговорят срещата в 9:30 вечерта. Аз нямах към момента парите в мен, така че нямаше как в 9:30 да реагирам бързо с тази сума пари. И затова срещата по мое настояване се отложи за следващия ден, 17-ти, когато беше арестувана кметицата. Как се случи самата среща, когато предадохте парите? Това за първи път го казвате сега. Срещата беше в столично кафе на улица Раковски. Видяхме се. Той обясни, че са се уговорили, че имат уговорка парите да се предадат първоначално в столична община. Но за зла участ в самата столична община в този ден, тъй като тя имала работа там, там имаше заседание на Общинския съвет и гости от Американското посолство. И колкото и хората, които яхнаха на казуса за политически цели да обясняват, че мястото на ареста не е случайно. Не е случайно, тя си го избра. Щеше да е много по-лошо, ако беше се случило в столична община с посланника на Съединените щати, свидетел на целия цирк. Но така, разговорихме се, той обясни, че всичко е точно. Тя ще пусне преписката веднага, щом си вземе парите. Обади и се по телефона. Те му се обадиха по телефона. Иванчева се обажа на Дилгеров? Да, аз видях на неговия телефон снимката. На Иванчева? Да, на мобилните телефони и смартфоните, да. Излиза снимка. Видях снимка на телефона на Дилгеров, където те се разбраха за часа да се видят в друго кафе, половин час след обаждането, да се видят в друго кафе, пак на улица Раковска. Тогава аз му предадох парите и той тръгна след 10 минутки, той тръгна в посока другото кафе, където трябваше да си предаде парите. Аз го проследих, тъй като знаех, че Дилгеров има... Вие го проследих? Аз, да. И сега... За съжаление, това си бяха моите пари и аз не исках да рискувам по никакъв начин. Дилгеров има проблеми с зрението, за съжаление, и аз просто го проследих на около 50-60 метра след него, докато той седна на една маса с кмета и заместник кмета. Оттам нататък аз нямам наблюдения върху по-нататъчното развитие на нещата. И той е носил парите със себе си? Да, и както знаете много добре, в момента, в който са били предадени парите, Десислава Иванчева се обадила по телефона на своята секретарка и е казала да се пусне преписката. В същия ден, 10 минути след като те седнаха на масата. Това го казвате за първи път. Имаме още една минута и половина, но да кажем за вашия бизнес. Пострада ли след цялата тази история?
Ако можете да върнете времето назад, какво бихте направили? Същото ли щяхте решение да бъде? Абсолютно същото. За мен е въпрос на принцип, че всеки един гражданин, т.е. аз, трябва да дам моя дял в борбата с корупцията, в това да подобриме средата, в която живеем. А дали е пострадал? За съжаление, след хиляди публикации, които излизат почти ежедневно в всякакви издания, в които ме изкарват лъжец, лъжесвидетел, мафиот, аз надявам се хората да разбират, че това не е вярно и да не пострада, но не ми е приятно. Лично аз чувствам сериозен дискомфорт. Повечето хора, които ме срещат в последните 8 месеца, ми задават един единствен въпрос. Защо ти трябваше? Смятам, че трябваше ми, за да може да се направи една крачка в борбата с корупцията. Поне моята крачка да си я направя. Всеки ще си направи неговата според възможностите. А като гледате сега тази съдебна сага и с това да приключим, струва ли ви се и вярвате ли, че ще има справедливост? Аз вярвам в институциите. Винаги съм вярвал в институциите и не само от сегашния случай. Аз се занимавам със строителство от 1999 година и през цялото време съм се уповавал на... А, между другото, сега ми идва само един. Да. До сега давали ли сте подкуп? Не. За първи път ли ви искат? В такъв мащаб... Само да припомним какъв беше мащаба. 500 000 евро. 1 милион? Лева, да. Звучи несериозно за куриерски услуги. Това е рекет. Това не е нещо друго. И за съжаление, борбата с този феномен трябва да продължи. Защото той не е... За съжаление, не е единичен случай. Добре. Благодаря за този разговор. Вярвам, че много хора са го гледали с интерес. Най-вероятно ще има последствия и ще бъде коментирано от тук нататък. Да видим какви ще бъдат коментарите. Разделяме се така. Ще се видим следващата седмица. До скоро.